Здравейте! Вие сте с неделното издание на технологичното предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. Днес ще ви запозная с Преслава Бойчева, която е менеджер продажби и маркетинг в Quendo, нова българска софтуерна платформа, за която ще разберете малко по-късно. Сега сменяме набързо темата, за да ви покажем един интересен материал на колегите от Bloomberg. Той е свързан с ролята на социалните медии по време на война. Вижте! Какво е значението на обозначаването на държавните медии? Достатъчно ли е? Трябва ли тези медии изцяло да бъдат блокирани, за да се предотврати дезинформацията? Това са много сложни въпроси. Благодаря за поканата. Инициативата за обозначаване на държавните медии започна в началото на 2020 година, когато редица китайски акаунти ползваха реклами, особено във Facebook, за да разпространяват невярна информация относно COVID-19 по света. Това бе сред първите събития, породили идеята, че потребителите на информация трябва да знаят повече за източника, особено ако е свързан с чуждо правителство. Голяма част от обсъждането на дезинформацията в социалните медии е около ботовете, троловете, вълните от забранени акаунти. Тези акаунти са интересни и може да повлияят на разговор или тенденция. Но акаунтите на държавните медии се обръщат към десетки хиляди последователи. Това са марионетки на правителствата, създадени специално за разпространяване гледните точки на тези администрации. Нека обсъдим това. Какво правят руските държавни медии в сегашния конфликт? Какви тревожни ходове предприемат и колко често ги виждаме в действие в големите социални медии? Правителството предоставя различни послания в зависимост от местоположението на читателя. Русия не обръща сериозно внимание на западните потребители покрай този конфликт. Те не ни смятат за най-важната публика. Усилията им са насочени навътре към собственото им население в опити да осигурят подкрепа за конфликта. Същевременно се опитват да излъжат украинските граждани, да ги убедят, че правителството им ги напуска и бойците им се предават, че съпротивата се разпада. Подобна ситуация, тази дезинформация, разпространявана от държавни медии, може да нанесе щети на зоната на конфликт. Потребителите, дистанцирани от конфликта, са отделен проблем. Възможно е да се опитват да възприемат историята, но истинският проблем пред платформите, който те се опитват да предотвратят, са руските източници, таргетиращи украинци и хора в близките околности и опитващи се да подкрепят физическата война с информационни атаки. Какви бяха последствията? Чухме от руснаци от роднините им в Русия, че до голяма степен хората нямат представа какво се случва. Чуваме същото дори от руски войници, които са очаквали хората да ги приемат с отворени обятия. Казано им бе, че отиват в Украина със съвсем различни цели. Историята трябва да се разплете. Но украинското правителство има постоянно присъствие в Twitter, Telegram, по социалните медии, чрез които информира света за реалните събития. Президентът Зеленски често предава на живо, за да покаже, че е редом с хората си. В това активно ползване на социалните медии виждаме истинско постоянство срещу руските усилия, дори онлайн. Тук се явява въпросът какво следва да бъде блокирано. Руски медии биват бомбардирани с проукраински коментари. Time actually kind of flooding the pages of Russian state media leading pro-Ukraine comments at this point.
Затова решението в отговор на правителствата по света, желаещи ограничаване на определено съдържание в определени региони, е логично за регионите, по-пряко повлияни от информацията спрямо Запада, където можем да намерим това съдържание, ако пожелаем. Комуникацията на президента Зеленски с хората в и извън страната му е невероятно вдъхновяваща. Какво следва да предприеме Twitter? Мета спря да препоръчва руски държавни медии на потребителите на Facebook и Instagram. Това достатъчно ли е? Достатъчно ли е това чак сега? Следва ли да остане в сила след да се надяваме края на войната? Особено сложен въпрос. От известно време в Съединените щати живеем с неща като закона за разкриване на отношения с външни администрации, които ни поясняват кои думи идват от чужди правителства. Очакваме да получим подобни разяснения, но в кризи като тази, където въпроси на живот и смърт може да получат отговори в резултат от невярна информация, краткосрочните мерки трябва да се разглеждат по-внимателно в дългосрочен план. Говорили ли сте колко трудно е да се отличи истината от лъжата в TikTok? Тази платформа различава ли се по някакъв начин или е минно поле на дезинформация? Повечето потребители ползват TikTok чрез приложението им. Отворих вчера моето приложение и първото клипче, пуснато от анонимен акаунт, представляваше кадри от видеоигра, от шутър, като кадри от реален сблъсък между Русия и Украина. Twitter и Facebook се справят с заглушаването на подобни акаунти, но видях това видео на TikTok с милион лайкове веднага след като отворих приложението. TikTok не разполага и с прости обозначения на акаунти, свързани с държавни администрации. Потребителите не знаят кога гледат пропагандно съдържание. Комбинацията от рециклирани клипове, поствани от непотвърден източник, може би целящо мишлена вреда, затруднява потребителите твърде много. Проследяването на източника на определена снимка отнема много време и не е особено лесно на мобилен телефон, където тази информация ви се предлага. TikTok изостава зад подобните социални медии в тези политики. Мета и Twitter реагират бързо, като свалят мрежи или обозначават акаунти според случая. TikTok не предприема подобни мерки. Време е за обещаното интервю. Ще ви представим платформата Quendo, което е облачно решение, което обединява основни дигитални инструменти за увеличаване приходите от дигитални и хотелски продажби. С него хотелиерите могат бързо и лесно да създадат професионален уебсайт с всички необходими функционалности за управление на наличности, цени и резервации. За историята на компанията и бизнеса по време на пандемия разговаряме с Преслава Бойчева, която е менеджер продажби и маркетинг в Quendo. Здравейте и добре дошли в апдейт. Много благодаря, че приехте поканата, въпреки че в момента сте на събитие и сте в един изключително активен за вас период. Здравейте на всички зрители на телевизия Bloomberg. Изключително благодарим за поканата. Да, в действителност в момента се намираме в центъра на, така, може би, едно от най-значимите събития за българската туристическа индустрия, именно ваканция и спа в Интерекспо център София. Искаме се да поговорим повече за вашата компания. Стоите зад решения, които целят да помогнат на собствениците на ваканционни имоти, на менеджерите на такива и на хотелиерите да се справят по-добре с целият процес по резервации. Бихте ли обяснили какво най-общо включва портфолиото ви?
Така е, да. Quendo е най-новият български стартап, който буквално през този месец излезе на пазара и представя първите си продукти. И дори днес тук на това толкова значимо събитие за туристическия бизнес в България имаме възможност да представим наживо пред публика от бранша всички функционалности и ползи, които продуктите на Quendo биха могли да бъдат от полза за тях. Всъщност, Quendo е първата българска софтуерна платформа, която е ориентирана към хотелиери и собственици на ваканционни имоти в България, като най-вече насоката е в използването на специфични инструменти, които им помагат да подобрят своето онлайн присъствие, да автоматизират процесите на работата си, а също така и да оптимизират продажбения микс, увеличавайки дела на директните онлайн резервации за местата за настаняване, тъй като знаем, че именно този канал за продажба е с най-висока стойност за хотелиерите и освен това, особено в последните 2 години с увеличаването на значението на вътрешния туризъм, делът на тези резервации постоянно расте, така че е от изключително важно значение, за да бъдат конкурентно способни на пазара, хотелите да прилагат и да използват тези инструменти за продажба. А всъщност това, което Quendo прави и нашата мисия и визия, цел в следващите месеци от стъпването ни на пазара, е именно да предоставим един богат набор от такива инструменти на високотехнологично ниво, за да бъдат достъпни не само за големите играчи в бранша, но също така и за по-малките къщи за гости, семейни хотели и по-нискокатегорийните места за настаняване, тъй като услугите, които предлагаме, са изключително достъпни за тях. Добре, с колко средно могат да нараснат приходите от директни резервации на една къща за гости, да речем, да дадем такъв пример? Да, преди да отговоря на въпроса, една интересна статистика бих искала да споделя с вас, тъй като още със старта на платформата Quendo решихме да направим едно проучване сред близо 1000 места за настаняване в Google Maps в България и в Северна Гърция, което показва, че едва 12% от местата за настаняване в територията, която покрихме, всъщност разполагат със свой собствен сайт, който е с вграден Booking Engine. А какво означава това? Това означава, че едва 12% от бизнеса успява реално да конвертира някакъв онлайн бизнес през своя директен канал. И това, което като канал той е изключително важен и нараства още повече с течение на времето, особено през тази година ще продължи този тренд за нататък, но да кажем от минимум 30% нагоре един хотел би могъл да оптимизира дела на своите директни продажби в цялостния продажбен микс на хотелите. Което звучи чудесно, така че със сигурност има интерес към вашите услуги. Колко клиенти имате вече, ако не е тайна? Към момента, тъй като през този месец буквално Quendo стъпи на пазара, в момента водим разговори с така близо 50 хотелиера на територията на България и през последния ден, т.е. с началото на това изложение, има изключително голям интерес от страна на хотелиерите, на различните места за настаняване, така че се надяваме броя да нарасне още повече и да успеем да увеличим тази мрежа от наши клиенти и аудитория, така че да им бъдем полезни с решенията, които предлагаме. Чудесно е, че сега сте стартирали, така че съвсем прясна идеята, проекта. От сайта ли всъщност стана ясно, че зад компанията стоят хора, които добре познават индустрията, имат много богат опит в нея. И изобщо как стигнахте до решението да създадете компанията?
Quandl наистина е така. Всъщност екипа, който стои и основава Quandl, е екип с дългогодишен опит в сферата на онлайн продажбите в туризма. Това са всъщност съоснователите на Peer-to-Peer, платформата за наем на ваканционни имоти, Arendo, която е изключително популярна и наложила своя бранд на гръцкия пазар. И всъщност в състечение на развитието на тази платформа, екипа в продължение на години се е сблъсквал с изключително голям обем от работа и ръчни операции. Така че той взема решение и се опитва сам за себе си да разработи някакъв софтуер, който да послужи за нуждите, така че да се оптимизира работата, да се повиши ефективността. И всъщност по този начин Quandl прераства в една прекрасна дигитална платформа, която обединява няколко решения за туристическия онлайн бизнес, която в последствие вече представяме и на други наши приятели, колеги и на бранша като цяло в България. Чудесно е, че имате бекграунд и опит, свързан с други пазари. Quandl насочен предимно към българския пазар ли ще бъде или търсите по-голям мащаб? В момента стартираме основно на български пазар, но тъй като бранда Arendo е изключително разпознаваем на гръцкия пазар, имаме връзки и лични взаимоотношения с изключително много представители на хотелиерския бранш в Гърция. Гърция е втория пазар, на който стартираме с налагането на продукта, а в дългосрочен план планираме това да се случи и в съседните балкански страни, именно Македония, Сърбия и Румъния. Все пак ще отправите ли поглед към Западна Европа, която обичайно е далеч по-апетитен пазар за компаниите? Защо не? Защо не? Така в краткосрочен план гледаме в тази насока, но определено нуждата и търсенето на такъв тип конкурентни високотехнологични решения има пазар не само в Югоизточна Европа, но също така и в западните страни. А освен това, продуктът, който се разработва, продуктът на Quandl е български, той се разработва тук на място, което неминуемо означава, че излиза на пазара с една високо конкурентна цена, която би била особено притегателна за западните пазари. Добре, на какъв бизнес модел разчита компанията предвид няколкото услуги, които предлага? Бизнес модел в смисъл на позициониране на продукта имате предвид? Как генерирате приходи, най-общо казано? Как генерираме приходи, да. Quandl е платформа, която е основно ориентирана към собствениците на хотели и на ваканционни имоти. И всъщност, предлагайки към тях тези три продукта, които биха могли да се използват по-отделно или повсеместно общо заедно, всъщност те описват микса, който би бил нужен за тях. Тъй като в началото, намираме се все още в самото начало на позиционирането и на представянето на продукта на пазара, за нас е от изключително значение обратната връзка, която получаваме от самия пазар, от извора. Така че така се надяваме в следващите месеци да канализираме още по-добре усилията, които ще вложим не само в налагането на настоящите продукти, но и в разработването на допълнителни такива за нуждите на бизнеса. А което е чудесно. Какво планирате точно? Бихте ли загатнали какви още продукти да чакаме? Да, един от така новия продукт, който буквално вече е лайф и представяме наживо днес тук на Ваканция и СПА, е всъщност така нареченият дигитален информационен справочник за гости. Той представлява всъщност продукт, който стои малко по-встрани от хотелските продажби, а по-скоро е насочен и към преживяването на гостите по време на техния престой в обектите за настаняване в хотелите. Какво предлага той? Дигиталният справочник за гости дава възможност на хотелиерите да съберат и синтезират цялата информация за хотелските услуги на едно място, в един мини-уебсайт,
който всъщност се намира и представлява субдомейн към основния уебсайт на хотела. Информацията, която те биха могли да качат и да генерират там, изцяло зависи от техните нужди и потребности, но да кажем, това би могла да бъде информация, която касае конкретния престой на гостите в местата за настаняване, като например работни часове и времена на обектите за развлечения, на ресторантите и баровете, допълнителна информация за описанието на програмата за настаняване, ultra all inclusive или all inclusive програма, информация с анимационната програма, която е насочена към семействата с деца, например. Цялата тази информация се качва в този дигитален справочник, така че не е необходимо хотелите да инвестират висок ресурс и абсолютно ненужен в наши дни в изработката на подобен тип хотелски информационни папки, които да поставят в стаите на гостите или на ключови места в хотелите. Всичко това се дигитализира, така че преживяването на госта в хотела по време на своя престой да се обогати, да се подобри, а с това да се повиши качеството на обслужване в конкретните обекти. Надяваме се искрено така да бъде от полза този продукт за нашите клиенти. В последните часове Booking обяви своя нов финансов отчет и посочи, че очаква коронакризата да продължи да влияе на сектора и през тази година, макар че това няма да се случва с толкова голяма сила, колкото беше през последните две години. Какви са вашите очаквания? Изобщо коронакризата кара ли ви да сте по-предпазливи в що се отнася до финансовите цели на компанията ви? Да, определено тази тенденция бих могла да кажа, че помага на онлайн бизнеса, не само в хотелиерството, но и като цяло, тъй като, за съжаление, тя дава изключителен тласък на този вид онлайн търговия и онлайн бизнес, така че по-скоро ние очакваме да се продължи тази тенденция с нарастването на дела на директните хотелски онлайн продажби, което неминуемо би означавало, че хотелите ще имат нужда да потребяват такъв тип подобен продукт. Няма как да не засегнем темата за Украйна, която е изключително гореща. За нашите зрители ще кажа само, че правим този запис буквално в деня, в който Путин нареди инвазия в страната, така че наистина темата е изключително актуална. Смятате ли, че случващото се в Украйна представлява изобщо нова пречка пред туристическата индустрия, защото очевидно в следващите месеци това ще е тема номер едно и ще се отрази на буквално всеки един сегмент на пазара? Така е. За съжаление, така е. И това е нещо абсолютно неизбежно. Буквално в залите, които се намират зад мен, в момента текат такива горещи дискусии и онлайн включвания с представители на бранша, така че всички сме особено притеснени за това как ще се развият нещата в следващите няколко седмици. Така че трудно би могло да се прогнозира нещо към този момент. Добре, за финал ми се иска да ми кажете какви са стратегическите ви цели за тази година, която ще бъде и първа за Куендо, така че ще е много важна за компанията. Стратегическите цели на Куендо, като в неговата първа година, така целим налагането на пазара на тези продукти, запознаването на клиентелата, на хотелиерите с всички функционалности, предимства и ползи, които ще предоставят тези продукти за бизнеса. В разговорите, които до момента имаме, става ясно, че по-големите играчи на пазара, по-големите ваканционни комплекси и хотели вече оперират с подобни инструменти на пазара, така че ние далеч не сме сред първите в момента, които присъстват. Но продуктите на Куендо ще дадат един равен шанс както за средните, така и за по-малките представители на бранша, тъй като цената, която ние предлагаме и стойността
тя е изключително достижима, независимо от ранга на хотела и от неговия капацитет. Така че се надяваме мисията ни е да направим тези високотехнологични решения достъпни за масовия пазар, за широкия пазар, така че този процент от 12%, който споменах в началото на разговора ни, да се повиши, а с това и съответно финансовите резултати за всички играчи в бизнеса. Чудесно, пожелавам ви успех в първата година на компанията и ще се радвам след година да поговорим отново и да кажете какво сте постигнали за този период. Благодарим ви. Благодарим ви за представенето, за отделеното време. За нас бе удоволствие. Дойде и края на апдейт за тази седмица. Гледайте ни отново следващите събота и неделя от 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава може да следите по-важните технологични новини в нашата Facebook страница Update, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.